Месец март тази година, когато нашето изследване беше в ход, от страна на ООН беше отправена покана към заинтересовани страни в глобален план да се включат в процес, който да направи възможно допитването до деца и младежи с опит от алтернативни грижи относно тяхната гледна точка по въпросите за техните права. И това беше така наречената глобална консултация на Комитета на ООН по правата на детето за ден, посветен на обща международна дискусия. Следващия слайд, моля. Сега, кои бяха целите? Аз няма да се спирам подробно върху тях, само ще спомена първата, която според мен е най-важната, да бъде създадено смислено участие за деца и млади хора, които имат опит от системата за закрила на детето или живеят в алтернативни грижи от всякакъв вид, за да могат да изразят мнението си относно това какво представлява качествената грижа и да се застъпят за законодателни и системни промени. Имаше и други цели, разбира се, но тъй като времето ни е ограничено, няма да ги споменавам. Следващия слайд, моля. В един от терените, това беше Софийския терен, изследователски екип идентифицира възможност да свърже целите на изследването на деинституционализацията в България точно с тази инициатива. Кои бяха целите, които си поставихме ние? Отново видяхме възможност за деца и младежи, по-конкретно в резидентни грижи, в ЦНСТ, да упражнят своето право на глас по отношение на оценката на грижата, която социалните услуги предоставят. Също така искахме децата да им се даде възможност да припознаят стимула и мотивацията от участието си като личен и преживян опит от застъпническа инициатива за себе си и за другите деца като тях. Също така искахме да направим опит да предизвикаме промяна на нагласата в системата на предоставяне на социалните услуги, наобщо казано от така наречената парадигма на нуждите към парадигмата на правата. И да подпомогнем създаването на връзка между конкретни притежатели на правата, в случая децата, и нивото на международните емисари по правата, като част от процеса на изследване в хода на действието и стимулирането на развиване на общност от младежи с опит от грижа в международен контекст. Следващия слайд, моля. Така. Консултацията се проведе в световен мащаб чрез попълване на специален въпросник, създаден заедно с деца и младежи от Международния институт за права и развитие на детето. Тези изводи бяха споделени с Комитета на ООН по правата на детето в самия ден на дискусия, която се състоя през септември. В тази връзка отправихме покана в публичното пространство, споделяйки кратко видео, описание на инициативата, разяснителен документ, адаптиран за деца и младежи на български език. Тук виждате някои от материалите, както и веб-страницата на инициативата. В текста на въпросника бяха включени основни дефиниции от Конвенцията на ООН за правата на детето, ролята и целта на Комитета на ООН за деня на тази дискусия, дефиницията за алтернативни грижи. Въпросите бяха формулирани специално за деца и бяха обвързани с конкретни членове от Конвенцията за правата на детето. Следващия слайд, моля. Съвсем накратко, според модела, зададен от Шери Арнщайн и Роджер Харт, тук виждате една илюстрация, наречен стълба на младежкото участие, можем да отнесем тази глобална консултация до ниво 5. А именно, младите хора са информирани и консултирани, дейността е замислена от възрастните, но те се консултират с младежите, търсят мнението и предложенията им, предоставят достатъчно информация за идеята и последващите резултати. И също така, от гледна точка на вида на участие по Герисън Лансдаун, можем да кажем, че в случая участието на децата също е консултативно. Можете да видите, тук имаме малко информация за съотношението момчета-момичета, възрастовата група, участието на децата беше изцяло доброволно. Виждате как те са определили своя здравен статус.
2 с увреждане 11, лице с интелектуални затруднения и така нататък 2 и можете да го видите на слайда. Децата бяха от 3 ЦНСТ и едно преходно жилище. В глобалната инициатива по попълването на въпросника са участвали общо 1000 деца и младежи от цял свят. Резултатите от проучването са публикувани, ако някой се интересува, може да получи линк. И сега, преди да преминем към обобщението на отговорите на децата, искам да дам много накратко думата на един от нашите си изследователи, на Елица Станина, която ще ви разкаже за това как са се включили децата, имаш ли предизвикателства за тях. Здравейте, аз съм Елица Станина. В началото на това изследване, в момента в който предоставих въпросниците на децата, те казваха, че се чувстват длъжни да го направят. Питаха задължително ли е, защо се прави това и въобще какво трябва да отговарят в този въпросник. Дори в началото не го погледнаха, не прочетоха въпросите. Аз им обясних, че това не е задължително и че това е по тяхно желание. Единственото, което искаме да разберем е какво мислят те. Първо за грижата, второ за това какво би трябвало да се промени, за да може, примерно, техните семейства да имат вече повече възможности да се грижат за тях, да се виждат по-често, да си гостуват и така нататък. И в този момент те започнаха така един по един, не всички, разбира се. Първо двама или трима така започнаха да разлистват въпросниците, да четат въпросите им и им стана интересно. Другите също така гледаха какво отговарят, нали, техните приятели. И когато се стигна до въпросите за семействата, нали, какво трябва да се направи за вашите семейства, за да могате да си ви вземат вкъщи или, нали, както бяха формулирани въпросите, там имаше най-много вълнение и най-много старание да мислят за това какво трябва да се промени за техните родители и каква работа трябва да бъде свършена. В началото самите те не можеха да кажат ясно какво точно би трябвало да се случи. И това, което мен малко ме притесни, беше, че те казаха, ами трябва да ни отпуснат повече пари за да се тестваме, за да знаем, нали, дали сме заразени с COVID, когато си отидем вкъщи и после трябва да се върнем в ЦНСТ-то. Значи това е в някаква степен се е фиксирало така в техните възгледи за бъдещето въобще, за контактите с най-близките им хора. Но започнаха да мислят, наистина излезнаха много различни идеи, неща, които ние не сме подозирали, че те размишляват без да ги споделят. И така, да, това ми направи впечатление, че говориха повече за това какво би трябвало да се промени в семействата им, а не в работата на ЦНСТ-тата. Те винаги, понеже може би децата, които живеят в нашото ЦНСТ, те поддържат контакт с семействата си, с родителите си и не са го загубили тази надежда, че може да се върнат вкъщи. И предполагам, че заради това най-много така разсъждение имаше и разнообразни отговори. Елица ще каже, нали, с повече подробности дали там има много различия в идеите на децата за това как трябва техните семейства да бъдат подпомогнати. Добре, благодаря ти много за... Аз също благодаря. Че разказвам. Много ти благодаря. Или имаш малко повече от 3 минути и половина? Ами няма да мога да се върнем с 3 минути, от сега казвам, съжалявам. Добре, следващия слайд, моля. Така, как възрастните могат да се грижат по-добре за децата е първия въпрос. Тук сме подбрали някои цитати, които ни се сториха много важни да ги споделим с вас. Като цяло, повечето деца отговарят за задоволяване на базови потребности, говорят за храна, вода, къща, покрив над главата и така нататък. Дългосрочната сигурност и стабилност в подсигуряването на основен жизнен стандарт е ключова тема.
В допълнение децата говорят за образователни нужди и необходимост от подкрепа за занимания, имащи отношение към личностното им развитие и занимания през свободното време, като например игри, спорт, каране на колело, допълнителни уроци. На преден план също излиза нуждата от повече свобода и самостоятелност. Някои деца имат ясното разбиране за това, че изграждането на личността зависи от добрите взаимоотношения с възрастните. Много силно изразено желанието за повече близост, доверие и общуване с възрастните. Едно от по-големите момичета говори за това, че възрастните отговарят за психичното здраве на децата. Има деца, които изразяват несъгласието си с настаняването в алтернативни грижи. Значи, едни много-много зрели и много задълбочени отговори, въпреки че нали, те са на детски език, но когато вникнем в тяхната същност, мисля, че можем да се изненадаме колко са задълбочени. Следващия слайд, моля. По отношение на семейната подкрепа. Децата демонстрират много добро разбиране за ролята на семейството и от какво се нуждае то, за да е функционално. Те слагат на първо място подкрепата във взаимоотношенията и икономическата стабилност на семейството. Ролята на възрастните се възприема като източник на сигурност и осигуряване на добри материални условия. Във връзка с въпроси, отнасящи се до подкрепа при по-специфични случаи, например деца с увреждания, деца мигранти, тези, които се идентифицират като LGBTQ, етнически малцинства и така нататък, от по-големите деца има такива, които демонстрират разбиране относно необходимостта от подкрепата на държавни институции, но като цяло тези теми им са трудни, често отговарят с не знам. Едно от големите момичета казва, че трябва да се потърси подкрепата на психолог и социален работник. По отношение на COVID, следващия слайд, моля. Децата споделят за влошаване на процеса на учене, на социалния им живот, както и за повлияване на психиката им и икономическото състояние. Това, разбира се, не е изненадващо. Едно от децата изразява желание да се вакцинира, за да може да посещава семейството си безпрепятствено. Интересното е, че има деца, които споделят, че за тях нищо не се е променило. Това си заслужава да малко повече разсъждение, внимание и изследване. Не сме имали възможност за това, но имаше няколко деца, които казват, че нищо не се е променило. Не намират разлика между преди и сега. Следващия слайд, моля, Жени. По отношение на това какво могат да направят възрастните, за да се уверят, че децата и младежите са в безопасност и предпазени от това някой да им навреди в алтернативни грижи, децата казват, че искат да се чувстват по-сигурни. Те разбират много добре, че отговорност на възрастните да осигурят тяхната безопасност и чувството за безопасност в ЦНСТ те свързват с необходимостта от наемане на охрана. Много интересно. Опазване от трафиканти и дилъри, дежурен нощ на смяна, който не заспива. Това на няколко места излиза като много интересна находка. Не навлизане в личното им пространство. Значи, по отношение на безопасността и сигурността има много интересни споделяния. Следващата тема, моля. Какво представлява добрата алтернативна грижа и какво могат да направят възрастните, за да гарантират, че за децата се грижат добре в алтернативни грижи? Това е място, в което се чува мнението на децата. Има взаимно зачитане, уважение, обич. Между децата и между децата и възрастните и материална сигурност. Като цяло, децата искат да виждат реалността такава каквато е, да имат достъп до информация, която системно се крие от тях. Същевременно има деца, които не желаят да научат повече за историята и произхода си, но е видно, че това са деца с по-дългосрочен престой на настаняване, които вероятно са изгубили връзка с родителите си.
По отношение на културната идентичност, повечето деца не проявяват ясно изразено желание за конкретна принадлежност, но има деца, които искат да знаят повече за различните култури и обичаи. Интересно е да отбележим, че много децата се застъпва за по-доброто заплащане на социалните работници. За по-добри заплати за госпожите и господин директора. И отново се появява темата за безопасността през нощта. Следващия слайд, моля. Децата и бъдещето. От каква подкрепа се нуждаят децата и младежите, когато напускат алтернативни грижи? Бъдещето като цяло е свързано с материален просперитет. Това е работа, жилище, пари, но то няма конкретна форма и децата не споменават никакви детайли и по-конкретни разсъждения и планове за очаквани трудности и как те да бъдат преодоляни. Притеснителна е неясната картина, която очертават особено по-големите младежи. Една част от децата говорят за продължаване на образованието си, за необходимост от окуражаване, добър съвет и морална подкрепа. Следващия слайд, моля. Съвсем накратко, как гледната точка на децата от България се вписва в общата рамка. Като цяло, преживяванията и опита на децата много си приличат, но интересното е, че по някои теми има регионални специфики. Кое е общото? Децата са много критични. Те искат да бъдат чути и да бъдат изслушвани. В повечето случаи възрастните не се допитват до тях относно мнението им по въпроси, които ги касаят. Те искат емисарите по правата да се фокусират върху превенцията, така че алтернативната грижа да бъде използвана като последна възможност, след като всички възможности за подкрепа на семействата са изчерпани. И младежите, напускащи грижа, искат да бъдат подкрепяни. Специфичното, много интересно, тук съвсем накратко ще спомена, че в Европа и Северна Америка децата са склони да са по-конкретни относно това нуждите, които споделят. Те виждат в себе си авторитет и в когото носителите на задълженията трябва да се вслушват. На останалите места децата отговарят по-общо. Следващия слайд, моля. Какво научихме? Децата могат и искат да участват много по-активно в цялостния процес за вземане на решения, касаещи техния живот и тяхното бъдеще. И по отношение на нуждата от разделяне от семейството им и по въпроса за това какво се случва с тях в самата грижа. Освен това, ако децата не са активна страна за определяне на качеството на грижата в една услуга, много трудно можем да говорим за обективност. За съжаление, това е реалността в момента. Извода, до който стигаме, е, че отношението към децата и младежите има нужда от преосмисляне и трябва да мислим за тях в много по-голяма степен. През техните права, за да им гарантираме сигурност и подкрепеща среда. Конкретно тук мога да кажа, че един от проблемите, който трябва най-бързо да намери решение в резидентните услуги, защото имаше такъв въпрос, за който говорят децата, е гаранцията за безопасност в рамките на услугата, особено през нощта. Тъй като това не е един отговор, а са няколко. Те са обединени около този проблем. Или малко ще те събера. Маничко да, да се събереш. Това е, свърши. Uh-huh. Сериозно? Необходимо, да, е въвеждането за ефективно, също така не на последно място, ефективно отчитане и мониторинг по отношение на представената грижа, ориентирани към защитата на правата на децата и младите хора. Благодаря за вниманието.